да бъде открит български колеж или училище в Албания. Това е желанието и мечтата на близо 100 000 наши сънародници, които повече от 1000 години живеят там. Властите в Албания все още не са признали българското малцинство, независимо, че при всяко държавно посещение това е първият въпрос, който се поставя от наша страна. Те говорят, плачат и се молят на български. Признавам им, че трудно ги разбирам, защото езикът им по-скоро напомня старобългарски. За тях албанският е чужди език. Затова в домовете си говорят само на български. Така го предават и на децата си. Нашите българи, известни и като горани, живеят в бедни райони, предимно в Гора, Преспа и Голубърдо. Сборени на наш език, ама без учени, без школа, без нищо, само езикът майка. Затова голямата им болка е, че няма българско училище, в което да учат децата им. Липсват им учебници и литература. Оплакват ми се, че Турция, Гърция и Македония вече имат свои колежи в Албания. Само ние си нямаме. Отскоро имат нещо като български център в Тирана. Направили са малка компютърна зала и там децата се подготвят за изпити в български университети. Годишно по 15-20 деца идват в София да учат. До сега не може да кажа, че България не работила за нас. Не може така. Най-голямата неща, що сме добили, може до 300 студенти от свият райони. Така стигаме до другата им голяма болка. Няма признато българско малцинство в Албания. Затова и властите го определят като албанци. Не можем да декларираме, ние сме българи. Ама не... Какви ще се пишете, като не може да се декорирате, че сте българи? А ще пишеме како албанци, да нямаме документи. Ние нямаме документи. Ще кажеш, що си българин, да имаш документи. Газим, Сокол и Ербен са подали документи за българско гражданство, но процедурата е дълга и отнема 2-3 години. Готови са да чакат и да се борят за правата си. С една цел – да кажат и докажат, че са българи. Може, може, по-патриот от вас, ще живете в България. Я ви познавам много, сублирам на много места, съсредно съм много хора от всичките нива. Ние сме по-силни от тези неща. За всичките си проблеми българите в Албания се оплакаха и на премиера Сергей Станишев, който наскоро беше там. От него не поискаха нищо. Само го помолиха да мисли за тях по 3 минути на всеки 3 месеца.